утро, банда. Часът е 7:00. Починахме уикенда, направихме една доста дълга паузичка от 58 и кусор часа, от 5 вечерта. Сутринта едно бързо душче, понеже вчера не работеше бензиностанцията, взехме си кафенце за изпът. Дигнали сме въздух, подгрели сме и сме готови да тръгваме. И така. Днес е понеделник. Натоварили сме от Тарагона, от Испания за Хърватска, за Загреб. И имам около 1500 км. Не знам, що говоря в множествено число, като аз ги правя тия работи, но нали се предполага, че вие ще бъдете с мене през някаква част от времето. Те имаме към 1500 км, надявам се сряда сутринта по нормално време преди обед да стигнем да мога да разтоварим. Почивах уикенда на една бензиностанция след Тарагона, само че в индустриалната зона рядко ги правят тия работи, ама този път не ми се висеше да 2 дена на някоя бензиностанция на магистралата, само да се върта да няма какво да правя. Та си я намерих тази в индустриалната зона. Беше добре, защото имаше бар до мене. Бензиностанцията работеше събота до обед. Китайски магазини, Lidl, Aldi, всичко напазарувахме. Починахме си едно хубаво. И сега сме готови за бой. A few moments later. След леки прекъсвания поради технически причини, слънцето вече почна да изгрява. Не е било кой знае колко прекъсването, защото сме минали 60 на километра само, така че не съм се забавил много. Вече съм на Барселона, за да се образува доста стабилен трафик. Слязох от магистралата тук на една бензиностанция да зареда, че ми е по път. Няма нито гориво, нито AdBlue. Леко почваме към изпаренията да вървиме. Влизаме към бензиностанцията да заредим. Тази бензиностанция е малко кофти тук, защото реално трябва да влезе срещу движението. Понеже резервуара за AdBlue ми се пада от една страна. И лошото е, че в момента на бензиностанцията има друго камионче. Сега ще видим как ще стане. Така, ще заредиме и включване след малко. A few moments later. Заредихме 400 литра гориво и 50 на литра AdBlue. Би трябвало да стигнем до базата. Вече сме на магистралата, избягахме Барселона, избягахме трафика. Днеска идеята е да успея да влеза в Италия. Слънцето вече е горе, напича доста добре. 5 градуса е навънка и идеално. Бяха заложили радара полицията до мантинелата и са се скрили в хрест. Те си мислят, само в България се крият. Слагат радара точно на изхода от паркинга и те се дърпат назад зад дърветите, зад храстите, което се окачи, се окачи.
караме вече от стана час и половина, за да ми прегладнява от това кафе хептен му престърга. Вече си е 9 часа почти. Опа. Камиона, в който се намираме, Renault T-серията 520, но просто отзад е с по една възглавница от всяка страна на диференциала и толкова много рита, а в момента съм и с контейнер и просто е ужас. Контейнерите, това в някои от следващите видеа ще ви обясня малко повече. Контейнерите ритат много повече от цистерните, защото товара е високо, не застъпва толкова лафета и камиона като върви, едва ли не поведението му е като на празен. В смисъл няма какво да тежи отзад на диференциала, че да е стабилен и е малко кофти. И този, както е с по една възглавница от всяка страна, ритата е чудо. Всяка една фуга на магистралата, всяка една фуга на асфалта или на мостове, където има, просто е уникално преживяването. И така. Кафенцето ми е редовно тук по пода, мокрите кърпица под ръка и редовно се забърсва, така че това е. В това ред на мисли, на здраве. И така, включване по-късно. Ако имам още нещо да ви кажа, за сега пътя е пред нас, трафика е лек, нормален, поносим, пускаме си музичка и газ. Включване отново. Часът е колко стана? 11 без 10. 3 часа и 15 минути каране. Време за пауза. Понеже на бензиностанцията, докато зареждах, направих 15 минути. Сега реално ще направим само половин час. Вода, тоалетна, трябва да се напълна тубичката с водичка, че имаше хигиенен полуден, санитарен полуден през уикенда и изхавих всичката вода. И така, гледам дните, които знам, че ще карам 10 часа, гледам да си ги разделям по на 3 часа и половина горе-долу, гледам да спирам да си правя пауза, да мога да се раздвижвам и да не е толкова изморящо, въпреки че трудно мога да се изморя с примерно с 4 часа и половина каране, но гледам да си ги разпределям равномерно, не да карам примерно 4 часа, после още 4 часа и накрая само 2 часа. И така, вече сме във Франция, изминали сме. Колко сме изминали? 200-300 км. 300 няма със сигурност. 250 км във Франция. На една от ариите за почивка. Една от тези обикновените арии за почивка, понеже доста си ги обичам, особено в такива моменти преди обед, по обед, когато е спокойно, няма, особено сега както няма туристи, няма много трафик.
Зеленко, приятно, слънчево. Опа. Туалетните са под ръка. И така. 793 км до базата. Не съм сигурен на колко сме от границата, но отиваме да напълним тубичката с вода, да се освежим малко, правим 30 минутки и продължаваме. Да, естествено оцелихме айре, на което няма вода. В смисъл, вода има, няма достатъчно високо чучурче, че да си напълна тубичката. Но това е рисковете. Но за сметка на това е изключително приятно. Ще се позавъртиме малко, ще починим и продължаваме. Ето го зверо. В момента сме с контейнер, както ви казах, садер, опасен товар. И естествено, понеже сме с контейнер и е от ниските, и двата кълника брак. Просто толкова е ниско, че в завоите от наклона, понеже хем е нисък контейнера, хем товара е високо, в завоите като ляга и направо разказва играта на тия кълници. И така, ще има смяна в гаража. Така, направихме 35 минутки пауза. Упс, извинявам се. Възпламеняваме и да подтегляме. Раната така са направени, че като усети, че му паднал малко въздуха или че е прекалено студено навънка, и според едно от двете, дали е студено, дали е паднал въздуха, се форсира на определени обороти сам. В момента е на 800 оборота, вместо да е на 600. Чакаме да паднат оборотите. Понеже сме загубили малко въздух, тази платформа губи въздух, който никак не е окей, но готови сме. Всичко сме преверали, да не забравим нещо, че се разсейваме и да потегляме. Още за обяд. Не обядвах сега, ще спра малко по-късно, ще спра да 11:30, сигурно към 1:30. Направим още 2 часа и половина трекаране и ще спра да хапна. Това да се чуват излишни шуми. Базата ни е в Пияченца, в едно селце под Пияченца реално.
спираме. Часът е 24 минути и гладът яко си казва думата. На километър и половина сме от касите на Ардес. Преди малко се качих на 54-ката от А9 на 54 посока Ница. И 800 метра до касите и мисля на касите да спра да хапна, защото просто не се издържа. Само да видим дали ще има места на този паркинг, защото обедно време е малко трудно. Хубавото е, че съм с контейнер и съм сравнително късичък. Може и да ми излезе късмета. Паркинга не знаем защо е затворен. Но има камиони. Влизаме. Затворен, не затворен. Трябва да се прави пауза. Затворен, силно казано. Колно си знак. При наличието на 4 камиона, 5 мисля, че още един няма ги сбърка. Да се наместим добре. Стига, че много хубаво, не е на хубаво. И зад мене продължават да влизат камиони. Така. Какво сме свършили днеска? До момента 5 часа и 50 минути, което означава, че имаме още 4 часа и 10 минути. Да видим докъде ще докараме. Айде да хапваме и после пак. One eternity later. Хапнахме едно хубаво, раздвижихме се и тук не успях да си напълня вода. Не знам защо са махнали чешмичката. Ще е някъде по-нататък. Мислех да си поизмия стеклата отвънка, но малко ме помързя. Ме домързя. То си ме помръзва по принцип, в случая ме домързя още повече. Правихме още една 45 минутка и остават 4 часа за каране. Ако нещо ми досъди, ще направим още една 15-ка някъде. Понеже в дни като днешния като цяло няма бързане, защото така или иначе днеска трябва да карам цял ден, утре цял ден, чак за сряда ми е разтоварването и в сряда и ще стигна на адреса. Браве, братчето ми точно тук намери да спреш. Аз как да изляза? Бе, без тротуара. И то това не е като онова. Та няма смисъл днеска да бързаме, защото така или иначе сега колко е? 3 без 10 и 4 часа, 7 без 10, 7 часа да спра. До утре до 6 сутринта са ми 11 часа. Аз така или иначе няма да тръгна 6 сутринта, защото цял ден имам само каране, каквото и да стане. Вечерта да спра по-на време, да направя една 11-ка, че да мога да запава в среда сутринта по-рано и да им по-рано на адреса. Пак съвсем спокойно утре до светло 7, 7:30, кафенце и
сме се поговорили, ама нещо взе да ми пари на очите и имам усещането, че не съм си доспал. И така. Имам 1,5 км до паркинга. На границата между Франция и Италия на автопортото. Има трафик, естествено, понеже има ремонти. Такива мутини работи. Направихме днеска 9 часа и половина до тук и 744 км. Това при положение, че съм с АДР, с опасен товар и през целия ден се движа съвсем спокойно с 84. По изминатите километри се подразбира, че не е имал особен трафик. Надяваме се отзад да могат да спрат. Графа вече почва да известява, че остава малко време. Когато карам 10 часа, след 9 часа и половина на всяко спиране и тръгване, примерно както е в момента, понеже спрех заради задръстването, на всяко спиране и тръгване ми светка, че ми изтича времето. Видиш ли, да не би да превише. Малко труса и това се отразява на камери на всичко. Чакай, колега. Че не стане тясно. Много са и хубави касите на италианците, ама що па ги не оправят да не скача и да не рита такова. Просто всеки път лумбур. Днеска беше един доста спокоен и лежерен ден. Като цяло дните, когато има само каране, са така. Магистрала, музика и кафе. Това е нищо по-особено, освен някой идиот на пътя, което е доста често срещано. Каране и това е. Отхвърлят се километри. Спира се за почивка, за разходка. Някой път се спира и повече от обичайното, някой път пък по-малко, когато имам бързане. Надявам се да ви е допаднал той е нищо и никакъв ден, спокоен. Ако ви е харесало това, което сте видели, набийте по един лайк. Няма да ви карам да се абонирате, понеже аз не съм от тия да се абонират. Просто чукнете един лайк, да има някаква обратна връзка. Чувствайте се добре дошли в коментарите, колкото позвучи само. Добре дошли в коментарите да коментирате, да изявявате мнение, препоръки, класури, който за каквото се сети. Приемаме абсолютно всичко на драго сърце. Готов съм за дискусии, давайте теми, ако искате да дискутираме нещо. И пак ви казвам, това ми е първо видео такова, за първ път се опитвам да правя нещо подобно.
извън това да пращам клипчета на приятели и на семейство, така че бъдете снисходителни. Нещата по-зле не могат да станат. Могат само да се подобрят. Тук има един стоп, който винаги го прескачаме, понеже рядко има трафик. И така. Автопортото на Вентивиля. Часът е малко след 6:30, така че няма да влизаме тук на тия места, ще се търсим място на паркинга. Защото паркинга е голям и място има по принцип имам навика да спираме тук в дясно, където вече е пълно. Сега, ще вървим от другата страна по лампите, ако не ще завъртим още един път. И тук имаше място. Така. Накрая от всичките лампи ще спра страницата, ама видим, там отзад има място, така че доста добре стана това автопорто, откакто му направиха ремонта преди няколко години. Асфалтираха го, разграфиха го, направиха тоалетни като хората, осветено е. Пак мисля, че продължава да се краде доста, но е сравнително добре. Тук въгъл обикновено има наши хора българи. И сега, аз понеже съм къс, ще се паркирам до тези двамата. Нашинци ли са? Да. Те са наши хора. Да паркираме до тях, да видим дали ще ми допадне, пак ако не ми допадне ще бяга. Обикновено така става. Единият даже е градски плевенчанин с жена си. Туалетните са на другия край на паркинга. Да ви кажа една куриозна ситуация. Тук ми е... Няма да е тук, защото на този хладилника му работи. Тук точно на това място, дето се опитвам да се нагъза да се паркирам, ми е първия удар на камион на ремарке. В смисъл, удар в кавички. Понеже отзад стената не е права, а е прибрана, реално аз сега както съм към лявата ми страна е пребрана навътре. И аз си давам назад, обаче си гледам на дясното огледало, давам назад, полекичко. И по едно време опря. И не даваше вече назад. Има и такива случаи. За щастие беше една стара цистерна, която бронята й беше боядисана с бложната боя и то точно на ъгъла натиснахме, на ъгъла обаче. На броята, така че нищо фатално, ама новобрански истории. То даже не съм бил и новобранец. Сега от толкова места не мога да си намеря място и ще трябва да направя още една обиколка. Ама, какво да правиш? Аре обаче, че си в насрещното. И ми гледа номер. Какво ме гледаш? Или аз влязох в насрещното? Май, аз влязох в насрещното. Ми да, ама не. Той си беше в насрещното. Или тия са объркали стрелките. Няма страшно. Най-лошо е така, когато има много места, че не можеш да си намериш къде да паркираш. И все пак ще е там.
си бях на най-осветеното, да ми е спокойно. Хладилници, има едно единствено местенце така и аз понеже съм късичък ще спра тук. Цак. Айде, готови сме. Поздравим колегата. Дали ще ма види? Дали ма видя, само той си знае. Приключи и това е работен ден. Слагаме го на паузичка. И готово. 18:45. Край. Отворявам малко да влезе въздух. Еми това пичове. Приключи днешния ден. Утре пак по светло. Утре не остава да прекусиме Италия, Словения и най-вероятно не знам дали ще успея да влея в Хърватска и в сряда сутринта разтоварване. И така. Живи и здрави, до следващия път. Ако ви е харесало това нещо днеска през деня, ударете по един лайк, там палеца нагоре и така. До нови срещи. Айде, чао!